Добър вечер, приятели на книгата, колеги, студенти и гости на читателския клуб. Днес ще се състои четвъртата сбирка за втория сезон, за втората година, учебна година, през която се провежда нашия читателски клуб. И четвъртата сбирка в леко променения формат, при който имаме специален дискутант. Днес той е доцент Веселин Методиев, историк, защото книгата, която ще разглеждаме, може да бъде разглеждана от много, разбира се, агли. Аз ще спомена само от няколко от основните, но разбира се, с дискутанта ние поставяме определен акцент предварително. Английският пациент на Майкъл Ондаче е книга, която има две български издания, така че тя вече има поне две поколения читатели, такива, които са се запознали с нея при изданието и преди 20 години, и такива, които са се запознали с нея благодарение на новото издание на малкото, но пък за сметка на това държащо много значими книги издателство на Лъчезар Минчев. Това, например, е издателството, което публикува на български официално книгите на Габриел Гарсия Маркес след дългогодишната забрана, която е имало за България. Но това е друга тема. Ако изберем да направим върху новото издание на 100 години самота, защото слава Богу след близо 50 години неиздаване, тази книга беше издадена отново съвсем наскоро, преди 2 месеца, тогава можем вече да говорим за случая Маркес в България и да влезем в някакви други води. Случая с Майкъл Ондаджи е съвсем специален. Когато избрахме тази книга, ние добре знаехме, че не можем да се възползваме от някакъв текущ интерес към този автор. Повече от 10 години ни делят от прекрасния филм на Антони Мингела. Така се каже, преди малко повече от 10 години за Ондаджи се говореше. Сега новото издание може би ще възбуди отново интереса, но не можем да разчитаме на някаква новина около този автор или около книгите му, която да предизвика интереса. Избрахме я, защото отлично написана книга, която по няколко показателя вече е доказана като и любима книга на читателите, а не на специалистите на всяка цена. Носител на наградата Букър, пише върху последното издание върху корицата, всъщност книгата е и носител на наградата Букър на Букърите, тъй като организаторите на тази награда са решили на 25 годишнината от съществуването на наградата да направят една специална награда, а след това и на 40 годишнината от съществуването на наградата отново и на 50 годишнината отново. Тоест на три пъти имало някакъв свръхносител, тъй да се каже. И мисля, че на 40 годишнината, на 50 годишнината е бил Майкъл Ондаджи. На 25 годишнината е бил Салман Ружди. Тогава още не е бил награден Ондаджи с тази книга, впрочем. Така че това е една книга, която е избирана и от читателите. Може би от нашия разговор тази вечер, с ваше участие, надявам се, активно ще стане дума и за това. Но това е една книга, която чисто формално в едно изречение може да бъде преразказана така. Проблема за любовта и за любовните отношения по време на война. Любов по време на война. Това обаче е изключително упростителско, естествено. Защото става дума за един роман, в който макар действието да се развива по време на последната голяма война, световна война, и действието да се развива на две места, то се развива в Италия и в Северна Африка, то се развива и в хилядолетията, включително в философски идеи, от няколко хилядолетия и разбира се културата от няколко хилядолетия, която много активно присъства в хода на действието и активно е включена в отношенията и постъпките на персонажите. Майкъл Ондаджи е автор на 7 романа. Автор е на 13 стихосбирки в новия брой на Литературен вестник от миналата седмица всъщност. От тази ще има още по-нов. Може би тук го има, трябва да погледнем, за да ви подарим. Поискахме 4
стихотворения, някои от които по-дълги, от стихозбирките на Даджи. Той не е познат на българския читател като поет. Но той е и автор на много голямо количество сценарии. И мисля, че това читателят на тази книга са го усетили. По-важното е, да, действително, че става дума за роман, написан от поет и сценарист. И поетичността, и кинематографичността са много важни за усещанията от тази книга. Може би това е една от причините, ще кажа директно, едно от моите предположения, тази книга да е толкова харесвана от читателите по света, е, че тя е много поетична. Стила му е свръхпоетичен. Всички онези, които очакват от литературата непрекъснато изненадване с специфични образи, не просто хората да вършат някакви неща, а описанието на действията да е предадено по поетичен начин, чрез метафора или сравнение, няма как да не се възхитят на тази книга. Съответно, тези, които очакват едно реалистично, енергично, мускулесто повествование, няма да я харесат. Тя е направена за тези любители на литературата, които очакват от литературата да бъде изкусна, да бъде финна, деликатна и като език, и като предаване на отношенията. Тя е напоследък в българското културно пространство. Има няколко влиятелни фигури, които говорят за тишината. Ние сме тихи автори, ние предпочитаме тихото повествуване, тихата поезия и така нататък. Този метафоричен смисъл на думата, романа "Близки пациент" е една тиха книга. В нея, може би все пак, както обикновено правим, трябва да разкажем действието в няколко изречения. И тук трябва да изберем дали да го разкажем както е в книгата, с ретроспекциите, или да го разкажем подреждайки го, защото общо взето и тази книга, като много други велики книги, е написана не с последователно развиване на действието във времето, ами започваме от някаква ситуация и тя е близо до финала на историческото действие, и след това се връщаме назад във времето чрез ретроспекции. Може би трябва да го разкажа все пак както е в книгата, т.е. имаме една сцена, в която се запознаваме с една много специална двойка, почти овъглен войник, пилот, чийто самолет е свален и се предполага, че е англичанин, за когото се грижи канадка, така да кажа, от съюзническите сили, някъде в една вила, Сан Джироламо, край Флоренция, Тоскана. Това е войната, втората световна война. Те са останали там по желание на двамата, след като болницата е евакуирана. Целият район е миниран и в един момент към тях се присъединяват последователно първо един възрастен, на цели 46 години, приятел на бащата на 20-годишната медицинска сестра, а след това и двама сапьори, един от които сик, които случайно се оказват на това място, за разлика от приятеля на бащата на медицинската сестра, който е научил в римска болница, след като е бил лекуван 4 месеца, от неговите рани, че има такъв и такъв случай, предположил е кой е човека и ги е намерил. В хода на повествованието Ондаджи използва един похват, който е, не може да му се отрече някакво майсторство, въпреки че не е новаторски, не е негово изобретение. Той последователно, капка по капка, лъжичка по лъжичка, снася повече и повече информация. След 50 страници научаваме името на медицинската сестра, след 100 името на приятеля на бащата и така нататък. Мимоходом изведнъж се появяват имена, места и прочие. Това е, така да се каже, настоящето, в което е разположен романът. И изведнъж започваме да се връщаме, какво се е случило точно, кои са тези хора, какво са правили преди това, и най-вече този английски пациент, който също се оказва унгарски, граф благородник, който се е занимавал с археология в Северна Африка, запознал се с едно английско семейство, интересуващо се от древността, от старината, влюбил се в съпругата и тя в него. Съпругата е научил за изневярата,
и може би е предприел, така да се каже, действия по отмъщение, а именно унищожаването и на тримата. На себе си, на съпругата си, на любовника. След това има продължение тая работа, защото тя завършва само със смъртта на английския любител на историята и смъртоносното раняване на съпругата му. Вследствие от което унгарецът се оказва в отношения с нацистите в Северна Африка, за да може той да оцелее и да оцелее и неговата любима. Той предприема действия да сътрудничи на нацистите. Финала на цялата работа е, че самолета му бива свален. Тоест, той претърпява фактически две падания със самолет. И забележете, чудото на повествованието, на което ние можем да повярваме или не. Той със себе си имал една книга, която винаги е носил. И тази книга оцеляла, въпреки че той самия овъглен. Това е историята на Херодот. В хода, разбира се, обаче на романа, не веднъж става дума и за Тацит, и за други исторически съчинения. А по отношение на книгата на Херодот, може би трябва да се каже и това, че тя е много богато изпъстрена с записки на самия ударец по маншетите. Тя се е превърнала в един дамаскин, така да се каже, тази книга. Той е обживял със своите бележки. Така че всъщност тук се сблъскваме по някакъв начин с една тема, която сме разисквали на семинара на професор Богданов преди години за значението на Херодот. Бихме могли да се сблъскаме. Защото когато става дума за това, че любимата книга на някого е тази, естествено, че това означава, че ще има някакси дори индиректно, но подсказване за това, кое е историята, кое движи историята, какъв е смисъл на историята и прочее. Разбира се, и с това завършвам, трябва да отбележим и това е любимата книга, извадена, разбира се, от библиотеката, т.е. превърнала се в любима на място на медицинската сестра. Това е последния мохикан. Така че имаме и една друг начин за разказване на историята, чрез Фенимал Купър, плетено в повествованието на английския пациент. Но, действително, това е и книга за любовта, за секса също така. Аз специално мога да кажа, че този щекотлив момент, не знам дали сте попадали на тази мисъл на Моравия, той някъде малко след Втората световна война в интервю заявява директно нещо, което действително е програмно. Той казва, не може да се напише вече роман в наши дни, става това примерно за 48-9 година, в който да няма секс. Романа без секс е невъзможен. Но вие много добре знаете, че много-много писатели, българските много често, не могат да разкажат това. Просто не успяват да разкажат. Но секс, не могат да го разкажат. Или правят го по неубедителен, грозен, странен и така нататък начин. Един приятел беше казал, прямо по отношение на българските филми, имаш чувството, че винаги става дума за изнасилване, а не за любов. Както и да е, това също присъства, разбира се, в тази книга. Сега просто с по едно изречение ще дам думата на колегите ми и веднага след това повече време на нашия специален дискутант. Добър вечер и от мен. Действително, както каза Йордан Евтимов, това е един роман, който е много четен. И затова има своите причини. Аз виждам една от основните причини в това, че това е един роман, който възвръща нашето обожание към любовта. Някак си любовното описание, любовното писане е до голяма степен в съвременната литература, в литературата около този роман, до голяма степен дискредитирано, до голяма степен някак си низвергнато. Този роман ни връща към любовта в нейния идеален смисъл. Именно заради това има обгоряване, защото, така да се каже, истински влюбеният е този, който умира. Защото всяка истинска любов е силна колкото смъртта. Така да се каже, силата на любовта е силата на смъртта. Тази сила на романа
много ясно се вижда в този текст и това е, разбира се, силата на любовта, която е голяма, една от големите европейски традиции. Традицията на Данте, на Петрарка, на тази абсолютна, идеална любов, която винаги е близо до смъртта, в която винаги имаме и смърт. Разбира се, мъртвата Беатриче и така нататък са не случайно мъртви. Не случайно винаги любовта е близо до смъртта. Така че този роман някакси ни връща в тази посока. Затова той е и силно четен, според мен. Може направо на професор Методиев да подадеш микрофона. Аз разбира, ще поставя един въпрос, който няма как да ни виси тук във въздуха, а то е, че когато говорим за книгата, непрекъснато мислим за филма, и когато си представяме филма, рядко мислим за книгата. За мен е важна тази разлика, защото книгата, нейният успех се храни от огромния успех на филма и трябва да си даваме сметка, но този огромен успех, забележете, е постигнат чрез една много силна редукция и изрязване на основния пласт в книгата, а именно историята на Сикха, а не историята на английския пациент, въпреки че така се казва книгата. Така че трябва да си дадем сметка, че явно историята на Сикха, тя не е кинематографична, не върши много работа на Холивуд, а другото върши работа и това, което заразява, включително и читателите, като че ли е повече историята между унгарския граф и канадската медицинска сестра. Това е едната ми забележка. Другата забележка е, че аз съм наистина раздвоен. Допада ми от една страна, много ми допада тази красивост на писането на Дачи, но бих се възползвал от една негова самокритика, която случайно прочетох, точно получавайки наградата Букър на Букърите, където той казва, че не е чел романа си още тогава, когато е излязъл 92-та година, е препрочел и сега. Интересно как като не го е препрочел, но и сега би го, нали, съзнава обаче, че има не недостатъци, как точно се изразява, не мога да си спомня, но има някакви шупли и как на места забавя темпото и че всъщност има проблем с темпото и още композиционни проблеми тук там. Самия автор го казва, пак казва, без да си препрочете романа, е направил тази самооценка. Да, аз бих се съгласил с това. Значи тази красивост в писането, тя винаги съдържа и такива възможности да се загуби темпо. Особено някои пасажи наистина изкушават с това да ги прескочиш, където не става дума за любов, имам предвид други пасажи. И всъщност това абсолютно непосредствен ми читателски опит е точно такъв. Тоест имаме една очевидно много амбициозно поставена задача, която според мен освен това си е намерила епохата на изпълнение, началото на 90-те години. С идеята за тази мултиетнична и същевременно поставена в гранична ситуация на войната история. И това, което си давам сметка е, че той е поставил този, той е изпълнил тази своя амбиция прекрасно. Още повече мисля, че казва и също, че и на живот и смърт го е писал, или може би не тези думи използва, но тогава, когато е бил загубил работата си като учител на пълен работен ден. Вижте какъв шанс да те уволнят така и да възприемеш това уволнение като наистина така висок залог да постигнеш. И последно изречение. Да, това е роман, който разказва за невъзможността, любовта да се сговори с историята. И за мен това е, нали, обичам така да откривам една водеща философска идея, че всъщност историята винаги така разрушава любовта, фрагментаризира я, прави я невъзможна и в крайна сметка
тези кратки фрагменти, в които човек е щастлив, никога не могат да бъдат вписани в историята. Винаги трябва да се откажеш от нещо. В случая големият отказ е, в крайна сметка, от живота. Доцент Методиев? Не, професор Методиев. От вчера... От вчера, което пък означава... Не, да. От вчера това е новия почетен професор на Българския университет. Аплодисменти, професор Методиев. Това беше съвсем... Съвсем не е за литература на четене. Да, но след като е станало... Да, станало. Това е от случайностите, не от закономерностите. Няколко неща си записах да отговоря на това убеждение, което направиха колегите. И след това на това, което съм се подготвил. Първо по темата за любовта и българските автори. Аз имам едно съкровенно признание на човек, който смятам, че е много голямо име в българската литература, казва си Ивайло Петров. Имах един малък разговор с него, много кратък, през май 2001 година в една политическа ситуация. И той тогава ми каза къде се корени най-големият проблем на България. И тъй като за всеки историк да чуеш подобно нещо от човека, който е написал Хайка за Вълци, това си е наистина смайващо. Аз целият стане в слух. А пък за всеки политик да чуе някакъв такъв диагностичен въпрос, още повече. Аз тогава ще се занимавах с политика. Но ще ви го спеста. Какво каза той? Това беше кратко изречение. Просто малко се притеснявам да го произнеса. И има проблем. И аз съм съгласен. И той сам по себе си може да бъде разглеждан твърде сериозно и твърде необимно. Но ни трябва помощта на психолози и на различен тип познавачи на насочване. Сега да кажа също, че това за драматургичния момент на писане, аз четейки книгата на няколко пъти си спомнях за текста, които съм чел на мой любим автор. Това е Никола Русев, покойния Никола Русев, чието текстове са ми отворили очите за много неща, които бяха драматургични, а пък бяха написани в романи. Пък, дали четеш сценарий или четеш... Почва да се колебаеш точно, защото има изречения, които те въвеждат в драматургичен материал, както бихте си изразили, може би вие. Но при все беше ми много интересно, че това ми възникна в паметта. И последно място в тези оговорки е защо човек става любопитен към историята, да кажем последните 50 години. Водещо е археологията. В младежките години, в юношеството, има едно такова влюбване в археологията. И мисля, че тази книга е поредното доказателство, че един интелектуалец по този начин влиза, за да влезе в историята като разказ. Аз да кажа, тъй като тук съм в качеството си на човек, който се занимава с професионално с исторически изследвания, аз не съм от този кръг хора. Тоест, за мен археологията не е била любимо нещо. Аз се влюбих през литературата. Аз се влюбих през Фани Кобова Мутафова, през тези романи, през героиката, която се дава романа. Тоест, аз съм по-скоро човек, продукт на фикцията, отколкото продукт на камъните или на разкопките. Което са два различни пътя към едно и също място, нали, минало. Така че, четейки книгата, си давам сметка, че трябва непременно да кажа това нещо, защото господин Евтимов, доцент Евтимов, колегата Евтимов, ми възложи тази задача, аз малко се бях преценил, той ми е възложил в един много приятелски стил, почти безапелационно. И разбира се, аз се съгласих. Главно, защото харесвам тази среда. За мен е чест да съм от тази страна, не само от тази. Това наистина ме изпълва с някакво
чувство на, на чест и достоинство. И сега вече по, по същество, това, което съм успял аз да прочета. Вие, литературните историци, познавачите на текста, имате възможността да, да кажете какво представлява книгата. Аз мога да кажа като читател само. Нали, аз нямам вашите знания, нито, нито вашето умение да, да правя това анализ. Аз не мога да се отнеса към един литературен текст като към един исторически документ. Те са много различни нещата. Литературният текст може да бъде исторически извор, но... но аз ще кажа какво съм видял като читател. Това съвсем скромно. Ще се опитам да дефинирам и то като читател, който му е казан, че трябва да прочете тази книга, защото е историк. Той ще изпълни това, което господин Ефтимов ми е дал като задача. Сега по повод на бележките на Херодот, аз ще се върна на Херодот, сигурно ще поне един път. Моят прочит е следния. Книгата, изпъстрена с най-много бележки в историята на хората, е Библия. Можеш да се преместиш в един друг свят, в който не, не Библията те води, но ти трябва Библия в кавички. Трябва книга, през която ти да се движиш, разглеждайки света около себе си. И това може да бъде Херодот. Мисля, че има такъв замисъл. Има ли такова подсказване? И мисля, че това само по себе си е находка, която трябва да бъде уважавана. Защото да се четат старите античните автори, професионално е една работа. Примерно господин Гочев е майстор. Но, но и всеки човек би могъл да посегне да чете тези автори. Би могъл да чете Херодот. И сигурно ще се намира нещо. Аз съм отбелязал тук какво Майкъл Лонтанджи е намерил. Историята не е само минала политика. Понеже тук и вие го загаднахте, нали? Историята е... Историята са хората в някакъв смисъл, както живеем. А политиката пречи. Тук се прави. Тя винаги пречи. На историческото знание, на общественото знание пречи. А в това разкриване на миналото Европа, тук ще бъда малко европоцентриз, има един проблем, с който се блъска години, а ти в момента продължава да се блъска. Как се справя с миналото? Как чете миналото и доколко спекулативно го ползва за политика или не? И как се мъчи да отмъкне тази спекулация, произвела множество неща, неприятни за хората? Ще кажа един пример и ще прочета един текст. Френските и германски историци в 60-70 години правят някакви опити да си сътрудничат учители по история. Тези опити са плод на натиск от правителството. Те са плод на една спогодба, това пак е някаква случайност, нищо закономерно няма, която беше приподписана онзи ден между Германия и Франция от Ахен от 1963 година. Сега беше препотвърдена и задълбочена. Много съм ми опитен да видя процесите на задълбочаване на тази интеграция, защото това, това е за мен изключително интересно, исторически важно. И така, тези учители са работили да изработят някакво помагало, с което да четат заедно миналото. Това е винаги най-трудното нещо. И са стигнали до най-тежкия урок по история. Най-тежкият урок по история е Френско-пруската война от 19 век, просто за причина, защото тя порежда Първата световна война, която порежда Втората световна война. Това е началото на, на ада, на, на този 20-ти век, който ужасяваш от тази война. Това е най-лошия век за живеене на хората. Това няма никакво историческо съмнение. Това е точно така. Практически е точно така. Това е време, в което си избити най-много цивилно население според историци в Англия от античния свят до 20-ти век. Това е кошмар. А, наистина. Та те трябва да направят такъв урок заедно. И се чуят как да го говорят. И намират антропологично заглавие. Това е случайно, че влиза точно господин Гърлизов. И заглавието е смъртта. Урока се казва смъртта. И сега да прочитам нещо.
Това е текст на, на героинята, която казаха колегите, медицинска сестра и се занимава с трагедията на войници. Не, изведнъж се струпа много работа. Войските водеха битки при моста Моро и в Рубина. Може би в Рубина. Там имах усещането, че смъртта дебне всички. Войници, сестри и свещеници. Задушавахме се като животни в развъдник сред тесните странни улици. Войниците пристигаха усъкатени, влюбваха се в мен и след час издърваха. Беше важно да помня имената ми. Но аз продължавах да ги гледам, да се вглеждам в детето, дори когато умираха. Виждах го как си отива, някои сядаха на леглото, разкъсваха дрехите и си задишат по-лесно. Други се притесняваха за малки дръскотини по ръцете си в часа на смъртта. Тогава обикновено на устата се появяваше болно, че малък мехур. Веднъж се наведах да затворя очите на починал войник. Той внезапно ги отвори и саркатично изсъска. Не можеш ли да изчакаш да умра, кучка? Надигна се и помете всичко от подноса, толкова бесен. Кой би искал да умре така? С гняв. Кучка. А след този случай винаги чаках да се появи мехурът на устата. Сега познавам смъртта. Караваджо, това е нейния голям чичо, да кажем. Знам всички миризми. Мога да отвлека вниманието на пациентите от агонията. Знам кога да бия морфина, да използвам лечебния разтвор, да изпразна чревата им преди смъртта. Всеки проклет генерал би трябвало да мине през тази работа. Всеки проклет генерал. Ето ви този акцент, който за мен е възстановява цялата тази теза за, за политиката и хората, за смъртта и, и защо, защо изобщо се случват и защо умират и кои подяволите бяха ние, за да отведат такава отговорност, да очакват от нас мъдростта на стара свещени, да не ставят да водим хората, хората към нещо, което никой не желае, да ги караме въпреки всичко да мислят, че се чувстват добре. Никой не би могла да се трогна от почестите за мъртвите. Каква вулгарна риторика, как смеят? Как смеят да борят така за мъртвите човешки същества? Това е според мен кратко, но, но е цяло. Нали, това, е, това е този разказ, в който сега от тук нататък тръгват разни исторически обяснения. Например, войната, като едно от най-големите злини на хората, същевременно е била едно от най-големите достоинства. Думи като дълг, достоинство, добре са воински думи. Войната като сблъсък на, на мъже, в които побеждава по-умелия, по-силния, е, е цялата история на хората. Но войната като мелница за избиване на хора, е тази война, е 20-вековата война. До, до 19 век войната е сблъсък между армии, стоят на две позиции, единия военен началник е по-добър стратег, измисля някаква стратегия, побеждава, след това дигат белото знаме, идват дипломатите и всичко свършва. Но не е така първата, не е така втората. За 24 часа при река Сома 16 година умират 1 милион човека. Тук вече е станало някакъв кам. И според мен е адреса на тази крещяща и в случая описана така добре идея за смъртта е адрес към 20-ти. Степен, това наистина е представление. И като историк мога да кажа, че мен ме вълнува тази тема и продължава ме вълнува и сега, защото сега се занимавам с тази тема за, за това дали можеш да четеш заедно с другите миналото. Тук на Балканите това е страшно. И си давам сметка, че това ще бъде, ще продължава да бъде трудно, докато не се подреди малко повече. Например, така по този начин да се подрежда адресирано към конкретния случай. Всеки проклет генерал. Те са проклетите и генерали от 20-те. Не са генералите от 19-те, още по-малко са генералите от времето на Римската империя. Защото ние много лесно взимаме на дума, едно понятие, някакъв термин. Слагаме общ знаменател и изведнъж минават 2000 години по този знаменател.
абсолютно своеволно действие и в съзнанието на хората, и в съзнанието на пишещите хора, дали може да се появи това като отнесено за всичко. Аз го чета само за този момент, за този контекст, както бих наказал. Що е история? Нали това е другата тема. Влиза в изрисуваната с пламен слова книга, обявява заглавието. Хана, остави романите сега, тя го поглежда. Дори в този вид той ме хубави очи, в силата се тема, стоящи от тъмното лице. Обясниха, това е пътята, която е. Усеща върху себе си поредец, чакай, това е цихаме, да не се обърка, но това не е важно. Усеща върху себе си поредец от просветващи погледи и следващия ми фарат отклонява лъча. Тази вечер няма да четеш. Подай ми Херодот. Че Херодот се чете, не? Тя слага на тежалата книга в ръцете му. Виждал съм издание на историята с релеф и портрет на корицата по някаква статия от Френски музей, но никога не съм си представил Херодот по този начин. По-скоро го възприемам като един от онези свободни мъже на пустинята, пътуващи от Оазис към Оазис, които продават легенди, сякаш разменят семена, подрежат късъл от миражи и приемат света без капка мнителност. Кавички. Тази моя история започва Херодот точно от началото, търси допълнението към основния въпрос. Край на кавичките. Това, което ще намериш у него, е задънена улица насред движението на историята. Ще откриеш как хората се предават един друг в името на нации и как се влюбят. Но колко години си? Това е друго дефиниране на тези неща, за които ви казахте, което мен не много ми допада. Наистина, историята може да те вкара в задънена улица. Това е особено, ако ти не се отнасяш професионално към това, с което се занимаваш. И много често тази задънена улица може да бъде фактор за произвеждане на гигантска спекулация. Обикновено, обществено, обикновено, политическо. Защото не се е размишлявало достатъчно много върху митът в античния свят. Има такава дефиниция в светлата памет на професор Богданов от него. Повод на мита и историческото познание. Как беше така подмяна практически на това, което се случва, и не е важно какво се случва, важно какво се случва. И това също те вкарва в някакъв вид на дърна улица. Още маличко. Единия от археолозите, Мадокс, героите, се върна в своето родно място, Марстън Магна, графство Съмърсет. Месец по-късно седнал на пейките сред паството в църквата, той слуша какво е това честна война. Извади пистолета, който носиш от пустинята и се застрели. Това е драматургично, това си го представих веднага. Няма никакво съмнение. И след това последно. Курсив и абзац. Аз, Херодот от Халикарнас, излагам тук своите издирания, за да не изчезне спомена за извършеното от хората и за да не отмине славата на великите и възхитителните дела на Египет, на елените и на варварите, но освен това и да разкажа за причините, поради които са воювали помежду си. Това е класически ученикарски начин да се започне Херодот. Нали? Това всеки, който учил малко история, този абзац му е четен от него преподавател в началото на неговото образование. Сигурно има. Тенгедека е четене в гимназията, учителите в антична история. В къв контекст? Защото това можеше да се появи на ново место. Като Херодот е герой в книгата. Да, да, ама точно в този момент, който човек се застрява в църквата, където е слушал проповедта за война. Много неща събрани на едно место. За мен това е трудно да бързо да го разкажа и бързо да си споделя това, което съм мислил. Много неща влезаха в главата ми през тия 10 си изречени. Айде за Херодот и Халикарнас, къде е? Това съм го чел, мислил съм го и мога бързо да го дефиня. Но тази връзка, това контекст, църквата, проповедта, самоубийството и аз съм от Халикарнас. Това е доста по-сложно, ми се струва. И не е лесно така, цеднократно и черно-бяло да се определи. Защото то може да се определи черно-бяло.
Даже също ми как. Но не ми се струва, че е редно. Сега това, че автора не си е прочел книгата, не значи, че този, който го чете, не мисли върху книгата, нали? Той човека си е прав да не си чете. И още нещо, което е съвсем историческо. От гледна точка на това, което в историята се смята като фактология, минала фактология. Тук аз ще прочета нещо кратко, но го има няколко пъти. Само за да се създаде представа. На преварата в минирането на Италия и Северна Африка нямаше граници. Това са двете територии, за които господин Тино говориш, където се развива действие. На кръстопътие на Кисмайо и Ахмаду бе открити 260 дни. Район на моста над река Омо 300. На 30 юни 41-та южноафриканските сапьори за един ден заредиха Мерца на трук с 2700 мини Марк 2. 4 месеца по-късно личаните обезвредиха 7806 мини в Мерса Матрук и ги заложиха някъде другаде. Пропускам. Още по-лошо беше положението в градовете. Кайро и Александрия докарваха на сумиране едва обучени сапьорски отделения. 18-та дивизия се прочу. Само за 3 седмици през октомври 41-та те обезвреди 1403 мощни бомби. Това са ужасни числа. Има сега някаква поредица от време на време, полагам, дали е по хистрия, дали е по дискавери, не помня, но е войната в числа. И съобщават такива гигантски числа на бомби, на куршуми, на прочие, за Първата световна война и за Втората световна война. Това е такова нещо, историята не познава до 19-ти. Тоест, разказа наистина е свързан, като оставих любовта, която не е историческа работа страни, но разказа е свързан с една голяма трагедия. И за това разказа е тежък. Това не е книга, която като изчетеш и дойдеш тук и си кажеш, не, не, не трябва да я прочетеш пак. След автора мога да не си чете. Но аз лично сигурно ще погледна още един път и ще прочета още един път доста неща, като не е цялата книга. Аз имам любими книги. Някой път ще се престраша да кажа някой от моите любими да поговорим за нея, например. Но има книги, които съм чел по 7-8 пъти, по 12 пъти. Тя няма да стане тази книга от теб. Това съм сигурен, защото всеки от нас си обича нещо друго. Това е интимен си. Не може да бъде изподелен. Но наистина тежка и трудна за освояване книга. Не само поради тази разхвърленост, не само поради тези технически въпроси, които си имат своите игри, това са литературни структури, вие ги владеете. Може да кажете защо е това така или иначе. Не за това, че не е хронологично подредено, което е такова антиисторическо отношение. Въпреки, че защо да е антиисторическо? Историята може да се чете хронологично, но историята може да се чете събитийно. Ние и върху това не водим дебат в нашите научни среди, за жалост. Но ето, че един роман, аз говорих сигурно по-добре прецизно. Ето един роман, който дава възможност на един историк да се изподели част от болките за собствената си наука. Много благодаря, че бях за мен наистина е чест да съм участник в така. Дискутант ли, както го наричате. Благодаря. С това не се изчерпва вашето участие, защото сега нашите участници могат да зададат въпроси към всички ни, да изкажат свои мнения, съм на разположение, своя прочит. Аз може би само малко да допълня по линия на тая тема за историята. Има едно място, например, където в рамките на две страници и нещо са вкарани в действие няколко много важни литературни произведения, които, така да се каже, конкурират романи, конкурират историческите съчинения в прочита на историята. Ето, минавам като самолет през тях. Книгите, които Хана четеше на англичанина, ги отвеждаха на пътешествия с стария странник от Ким на Киплинг или с Фабрицио от Пармския манастир. Между другото, Пармския манастир, изобщо Стендал е един от примерите, както и романите на Лев Толстой, давани от микроисториците италианските, в частност от Гинзбург, за това как писателите са направили по-добри неща в областта на прочета на историята от професионалните историци.
доста от предговорите изразяваха уверенията на авторите им за достоверността на повествованието. Читателят безмълвен навлизаше във водите на историята и следва цитат. Цитата е: започвам моите записки по времето на консул Серви и Галба. Летописите на Тиберий, Калигула, Клавдий и Нерон, докато изброените са били на власт, са подправени под влияние на страха, а след смъртта им са продиктувани от още прясна омраза. Така Тацит поставя началото на своите анали. И веднага коментара: романите пък започват през несигурност и хаос, читателят бе в постоянно колебание. Например, като някакъв така голям едър поглед, и между другото, разбира се, начинът на разказване е такъв, че имаме, не ми се навлиза, разбира се, в литературовецки понятие, читателски клуб, а не литературовецки, но все пак да кажа, че когато по подобен начин се изложат размисли, ние се колебаем дали те са на основния разказвач, в случая на тази толкова образована, четяща и прочие канадска медицинска сестра, или са все пак на някакъв се виждаш автор. Това не е ясно. Просто в тези места. Може би си струва да спомена по повод на накъсаността и това, научи го съвсем случайно покрай избора ни тази книга да бъде в читателския клуб, че между големите изследователи на тази книга в световен мащаб е българка. През 2011 година в едно от големите издателства за хуманитаристика Континуум в наши дни е излязла книгата Майка Лондарджи «Хаптичната естетика и микрополитическото писане» на Милена Маринкова от университета в Лийдс. Преди това е била в Бирмингам. 2011 година голяма монография от българка. Вече, разбира се, тя не е, тя е българка, но тя е английски преподавател. Това, разбира се, е само една от многото възможности. Да изберем историята и целият този размисъл за историята. Можем да се върнем и към някакви поедри, аристотелови или някакви такива отдавна формулирани разлики между историографското и литературното. Както знаете, голямата разлика е, че така да се каже, едните се забиват в детайлите, другите търсят закономерностите. Всъщност, разбира се, това не е много вярно, но на пръв поглед е така. Литературата обобщава, типологизира, историците се занимават с буквите на историята, с регулиите. Разбира се, обаче историците искат да стигнат до закономерности, а и писателите не могат без детайлите, чрез които по някакъв начин да не звучат убедително. Но разбира се, пак казвам, това е една от посоките, по които можем да разсъждаваме за тази книга. Тези от вас, които междувременно са прочели, знаейки, че това е книга на месеца, може би имат някакво свое мнение за това дали тя им е симпатична или не и защо е така. Какво точно им е харесало, дали са успели да се идентифицират, дали това е необходимо. Неотдавна се сблъсках за пореден път с един текст на Милен Русков, български писател, автор на исторически романи. Ние го бяхме поканили преди точно една година на голям семинар в нашия университет. При получаването на една голяма награда, наградата Елиас Канети в Русе, той произнася едно слово, което е забележително, защото в него той включително разкрива своето писателско кредо като автор на исторически романи. Той казва следното в един момент. Всъщност аз установих защо толкова много обичам да пиша такива книги. Защото съм едновременно в много персонажи разпръснат и така се боря с нарцисизма си, типичен за всеки човек, казва той. Но същевременно, понеже аз съм писател и контролирам повествованието, все пак съм си аз. Едновременно съм всички тези, но същевременно си запазвам себе си. И нарцисизма обеща. Всъщност, може по подобен начин да бъде тълкувано. Но да, когато ние като читатели четем една книга, можем да се идентифицираме с един от героите, но обикновено се идентифицираме с повече. Живяваме се в историята, преживяваме не като този е моят човек, аз съм само той. Но, какво можете да кажете вие за стила или за някакъв детайл от разказването, за някакви конкретни места, които могат да бъдат са впечатляващи и могат да бъдат обсъдени? Имате думата. Да си
Васил Димитров, заповядайте в библиотеката на университета. Значи на мен книгата като цяло не ми хареса. Обаче ще се спра на това, което все пак ми беше интересно и симпатично. На първо място опита да се реновира в някакъв нов жанр, както има неонуар, тук да има неомелодрама. Тази черно-бяла почти холивудска естетика да и се влее свежа въпиеска кръв. И това да бъде съчетано с едно монтажно експериментално поетично писане. Доколкото знам, Монтаджи има роман в стихове преди, така че може и тук се крие кучето. Но за мен този стил издържа в началната, първата част на книгата, където наистина е красиво. Има красиви моменти, но вече като се стигне до самата любовна интрига в пустинята, стилът много се накъсва, става много монтажен. Наместено чувство, че четеш Пивно Розанов или Ремизов, нещо такова руско футуристично се появява изведнъж. Някакви такива стил Дзига Вертов. Така че за мен това е една от слабостите на книгата, но все пак и симпатичен и интересен експеримент да бъде реновиран жанр по този начин. Другото нещо, за мен искам да кажа, че това е една много успешна, много хитро позиционирана, направена книга, решена като ребус, като кръстословица. Просто лично за мен Монтаджи си направил така за цел, базиран на своите литературоведски познания, да направи книга, която да бъде толкова успешна, да вземе Букър, да бъде толкова радикален, ултимативен мейнстрим и по голяма степен наистина успял. Така, златно правило е човек да бъде идеален мейнстрим, трябва винаги да бъде малко встрани от неговото сърце, от неговото ядро. И тук Монтаджи, и това е нещо симпатично, показва как гибелната страст, тази радикална любов води граф Алмаси до това да стане сътрудник на нациста. Между другото, той е обвиняван от редовите читатели и от някои критици в естествено недостатъчна политическа коректност, което разбира се от друга страна засилва рекордът на романа. И така, за мен също това беше симпатично и другото, че книгата се казва естествено английския пациент. Т.е. липсата на идентичност, всъщност никой не е себе си в книгата. Хана не е себе си, нейния живот е разбит от войната, тя е изгубила любовта си, нали, детето си. Дори Караваджо не е себе си, той е Караваджо, той е някакъв по-ударен пастиш, който цитира хиляди неща. А английски пациент е приемал най-малко себе си, той се тръгне яко с мигофин, за да стигне поне до това да нареди пъзъла за своя живот и за своя. И своята гибел. Така че като цяло подобно мисли литература няма да се водим с причи, но наистина има красиви моменти. Между другото, за мое удовлетворение видях, че книгата отнася яко хейт от редовите читатели в Goodreads. Доста негативни коментари напълниха сърцето. Така. Които как могат да бъдат резюмирани? Ами да, в смисъл винаги там отсъдните коментари са по-интересни от положителните. Могат да бъдат резюмирани, че диалозите са неубедителни, героите са персонажи, театрални, също неубедителни. Така, което може би до някаква степен отговаря на духа на епохата. Примерно Сиберберг е казал, че фашизма е кино. Нали, за Жоне фашизма е театър. Обаче тук има един много политкоректен фашизъм, така че не знам. Другото нещо, че те буквално казват следното, за да се отвори една врата, Хана да мине от една стая в другата, трябва да минат няколко страници време. Нали, ще да кажа за малко екранно време, защото филма наистина, т.е. книгата наистина е филм и филма е книга. От някаква гледна точка. Интересен момент е, че тук родите са разменени. Лично за мен в книгата най-така ме хвана, най-ми беше интересно и заинтригуващо пласта с Хана и Сиха, докато в филма той беше безобразно изведен. Много, много сиво на фона на романа между Кристин Скот Томас и Ралф Айнс, който основната интрига любовно е в пустинята. Жюли Пинош абсолютно незаслужен Оскар получи, тотално конюнктурен. Даже бивши партньор Лео Скарак, един известен френски алтернативен режисьор, нали, го питали за коментара, нали, бившата ти приятелка или какво си, и коментара беше нещо от сорта на what the fuck, нали, смисъл това просто не може да съществува и така нататък.
Това не е същата жена. Но наистина искам само и с това да завърша. Лично за мен във филма силата, т.е. в книгата силата е любовница, история между Хана и Сиха, така разказите за английските сапиори, за историята на сапиорството във Втората световна война. Това също е доста интересно, докато филмът е просто точно обратното. Там е акцента върху това, което всъщност също е доста за мен успех на книгата, че в крайна сметка пустинята е вода. Обаче да изровиме тази вода от книгата на Отаджи, си иска вариант за лично успех. Даде за вас, защото нали видовете читатели. На мен много ми харесаха две неща, само подхвърлени от господин Димитров, но някак си присъстващи, може би някой би могъл и така да преразкаже книгата. Понеже тя занимава за историята, вътре има две ключови метафори, два ключови образа. Единият е морфина, непрекъснато се бие морфин, а втория са мините. Сапьорите и мините. Какво е историята? Едни са надрусани, а същевременно наоколо насякъде има мини. Това е много произволно. Ама не... Може. Това не е история. Но някак си това също го има. А иначе още само нещо да кажа като предизвикателство обратно на това на казаното преди мен. Само 3-4 години след успеха на тази книга, световния успех на града Букари и успеха сред читателите, една книга, чието действие се развива по същото време и също представя любовна история и също става дума за, така да се каже, от противниковите лагери са влюбените. Мандолината на капитан Корели на Луидио Берние също спечели страшно много награди и така нататък. Вие сте гледали, може би, филма с Николас Кейдж. Но книгата е съвсем различна като повествование, като разсъждения и така нататък, като познания за историята. Във всеки случай, със сигурност някои читатели ще се подразнят от познанията, които Алма си има за видовете пушки, други такива детайли, или за мините. Това, което научаваме за сапьорството, наистина е много от тая книга. Но много читатели точно това ще прескочат, може би. Де да знам. Ще попадна методи... в някоя мина. Аз защото се сетих, че снощи, поне съм болен, пия някакви лекарства, може и това да е влиянието, но имах... Явно нещо се бях надрусил, защото имах кошмар. Сънувах, събираме се тук на читателския клуб, нали, за книгата, на някакво друго място обаче, по-голямо. Обаче ги няма Данчо, Морис и Бан. И това не може да започне. Това ли ще е кошмар? И в този момент се появява майка ми, която казва, аз явно съм и тя с мене. Ето нас сега няма да започне. И в този момент гръмна бомба. Така че, нали, може би повлияние от тия сапьорски истории в книгата и високата температура. Така че се получи такъв един куриозен момент. Значи аз това, за което по-скоро бих малко позасилил акцента, е този 90-тарски патос на книгата, което все пак се спомена, но не е много важно. Защото в същата година, в която излиза тази книга, излиза края на историята на Фукуяма. Тоест, това е по някакъв начин един такъв литературен продължител на това, което Фукуяма прави в период от няколко години. Той го изгражда това нещо от края на 80-те години, от едно есе от 89-та до 92-та. Тоест, тук вътре в тази книга определено се вижда този патос. И това е някакъв вид богатство на книгата. Аз, примерно, си харесах един цитат, който ми се стори много 90-тарски като дух. И сега ще го прочита. Понякога събира няколко одеяла, пъха се под тях и се наслаждава повече на тежината им, отколкото на топлината, която дават. Когато лунната светлина се плъзне по тавана и я събуди, тя остава да лежи в хамака, а мислите и се. За нея спането е противоположност на почивка. Единственото състояние на истинско удоволствие. А кога
беше писател, щеше да вземе моливите и бележниците си заедно с любимата си котка да пише в леглото. Външни хора и любовници никога нямаше да прекрачат прага на нейната стая. Да почиваш значи да приемаш всички страни на света без да ги обмисляш. Къпане в морето, преспиване с войник, който никога не ще узнае името ти. Нежността към непознатото и безименното е всъщност нежност към собственото ти същество. Значи това е класически такъв пасаж от, от това, което е края на историята. И тук, това, което ти казваш за това начупване, за мен е съвсем съзнателно вкарано разчупване на, на тия идентичности. Тоест, че ти, ти трябва да си я сглобиш по някакъв начин през някакви парчета, а не както е класическата твърдо и нейна идея за идентичността, като нещо, което е юмрук. Тоест, нещо, което е цяло. Тук е на парчета и ти взимаш по-маничко, научаваш по нещичко за тази идентичност. В крайна сметка, тя не е толкова важна, когато е цяла. И това, което се вижда тук и при начина, по който се конструират героите. Мисля, на, на парче, на парче, на парче. Тоест, този, този, този патос е доста важен. В крайна сметка има и второ нещо, което 90-те години точно се опитаха да по някакъв начин да, да ревизира Втората световна война. Защото темата за войната, преди това като големи блокбъстери, беше Виетнамската война. Мисля, американците бяха наводнили всичко с това. Това е войната, това е трагедията. Докато тук има, имаше такъв опит 90-те години, имаше и филма за спасяването на Редни Край, който също събра Оскари. Мисля, че това беше някаква такава вълна и тая книга попада вътре в, в този, в този капан. Сега, въпросът е как я четем днес от тая гледна точка. И тук може би си струва да се помисли върху това дали Фукуяма и Ундаджи по някакъв начин капитулират. Аз не знам, не мога да кажа, защото не познавам творчеството на Ундаджи в по-близки дни, дали има един вид ревизия на този тип оптимизъм, който строи от това, че може да се разчупат идентичностите. Това, това не знам, защото не познавам неговото творчество. При Фукуяма това е видимо, нали? Той ревизира тази конструкция за последния човек. Но ми се струва това, че е такова едно важно, важно вмъкване покрай това разпадане на идентичностите. Което... И ще завърши с нещо, което Брудел каза за Африка. Което е голяма тема за, и, за, и за тази книга. Той казва в, в Африка географията винаги е била по-определяща от историята. Докато не дойдоха европейците и не го съсипаха това нещо. Тоест те обърнаха историята като носител и смазаха, нали, това, което е географията. И това е изключително интересно, защото цялата концепция за тези картографи е всъщност концепция на една инвазивност. Ти отиваш и начертаваш някаква карта, правиш идентичност, казваш, значи това е тук, този град е тук, този град е тук, правиш... Всичко това в някаква степен може да се прочете и от, и от тази гледна точка. На 92-я година, като криза на тази, на, на тази епоха и сега, 2018-та, в някакъв опит да се намери някакво средно пространство. Така че това ми е така като, като коментар. Това е, това е много хубаво. Не знам, но може би някой ще го опровергае, че 92-та, началото на 90-те и Фукуяма. Някой може да поразсъждава по темата дали все пак това не е постмодерния вече обрат по някакъв начин. Би се усъмнил дали цитатите от Херодот наистина ги имат Херодот. Може би някой би потърсил. Аз просто ще попитам Георги Гочев дали това наистина е Херодот. Да речем, когато... Това, което прочетах, е 100% Херодот. Е, да, да, това да. Това да, обаче има други места. Да речем, и най-вече нещо може да го има при Херодот, но да не е Херодотовското Херодот, нали? Този момент. Аз бях много впечатлен, например, сега, когато си препрочитах, когато се разказваше за ветровете в Африка, и имаше следното. Херодот разказва също за смъртта на няколко армии, погълнати от вятъра Симум, които след това никой повече не видял. И сега,
то племе било, кавички, толкова вбесено от дяволския вятър, че му обявило война, излязло в пълен боен ред срещу него и така само ускорило собственото си погребение в пясъците. По-антиисторичен, така да се каже, пасаж едва ли е възможен. И последно, малко преди това вече не се приписва на Херодот, но в разсъжденията за ветровете се казва също и, че Харматан духа, докато издуха и себе си в Атлантическия океан. Тоест, включително и природата по някакъв начин е, се бори с всякакъв вид историзация, разказ, че нещо се случва периодично и така нататък. Предаден на Георги Гочев. Аз не съм чел книгата, гледал съм обаче филма 3 или 4 пъти, така че мога да коментирам някаква степен. Ще кажа кое е Херодотовско и кое не е Херодотовско. Тези цитати са Херодотовски, има ги го. Те са точни. Филма бяха точни и според мен това, което ти прочета, е точно. Херодотовско и друго. Херодотовско е това любопитство към екзотичните неща. Че във филма беше пълно с такива малки моменти, които ти показват нещо екзотично. Това също много Херодотовско. В това отношение Херодот е особен историк. Както прави голяма история, изведнъж отваря скоба и разказва нещо любопитно. Е бил много любопитен историк. Кое не е Херодотовско? Всъщност има още едно херодотовско нещо, то е най-важното и аз за малко да го пропусна. Херодотовски е този сюжет между жената и мъжа. Или това, че той се влюбва в чуждата жена и я отнема, тръгва от една херодотова история. Сега, тук се вижда и кое не е херодотовско. Тази история при Херодот се намира в първа книга на неговото съчинение, самото начало. Става въпрос за царя на Лидия, който се нарича Кандаулес. Кандаулес и неговият охранител Гигес. На Кандаулес, казва Херодот, трябвало да му се случи нещо лошо. И веднага следващото изречение се казва, че лошото, което му се случило, било, че се влюбил в жена си. Влюбил се в собствената си жена, не в чуждата, в собствената си жена се влюбил. Понеже бил много влюбен в нея, почвам да се хвали пред охранителя си Гигес. И Гигес му казвал, добре, вярвам ти, че е хубава. Това е типично гръцко. Ние не можем да си представим един източен цар да си говори толкова открито с телохранителя. Това е гръцка концепция, която Херодот пренася в източната история. Мисли, така се каже, през гръцки очила мисли, за да гледа у нези хора. Все едно, продължава му се хвали и му казва, абе, ти не си убеден в това. Я да взема да ти я покажа най-добре гола. Он ми казва, не, как ще ми показваш гола? Това е първо неправилно, защото тя е царица и второ е неправилно, защото ние тук не правим така. Ако видиш жената гола, това е много, много тежък грях. Он ми обаче обседен от любовта казва, не, сега ще направим следното нещо, вечерта, докато тя се съблича, ти ще се скриеш за вратата на спалнята, ще зърнеш за момент гола и след това ще се изнижиш. Не можел да се измъкне Гигес, скрил се за вратата на спалнята една вечер. Видял царицата гола, но в този момент, в който той се измъква, го видяла и тя. Сега съвсем по-женски тя си замълчава, казва Херодот, обаче на другата сутрин викнала Гигес при себе си и казва, виж какво, разбра цялата работа, знам, че не си виновен, ти е виновен мъжа ми, избирай. Или убиваш мъжа ми и ставаш мой съпруг, или аз те убивам и сега на мига. И Херодот казва, естествено, Гигес си избрал да убие мъжа и да стане цар на Лидия. Сега Херодот разказва тази история, защото пет поколения по-късно, когато управлява цар Крес, според гръцката концепция за родова вина, която идва от трагедията, Крес трябвало да бъде наказан заради и да си загуби царството, заради това, което някога направил неговият далечен прародител Гигес. Затова ни разказва тази история, най-вероятно той е измислил тя. Абсолютно измислил. Сега, кое е любопитното и кое не е Херодотовското в романа? Любопитното е, че при Херодот тази жена, която прави това голямо безобразие, няма име. Няма име. Тя е абсолютно безименна, някаква такава особена безименна сила, за която изглежда безименна сила стои самата страна. Тоест, Кандаулес не се е влюбил в жена си, Кандаулес се е влюбил, така се каже, в страната си и индиректно във властта си, в силата си се е влюбил. И съответно онзи не покорява жена му, което не е никакво значение, това и няма име, а покорява страната. Това е важното. И това е огромната разлика. В
онази епоха, когато правиш история, не можеш да правиш история за персонажи, история, която да е базирана на лични отношения. Днешната епоха казва обратното. Каква ще е тази история, която ще бъде само история на, на страните? Тези страни трябва да имат, тези страни трябва да имат лица. И затова и тази жена е толкова с такова лице, толкова добре показана и толкова в крайна сметка добре изиграна от актрисата във филма. И затова и акцентът е там, акцентът е в тези междуличностни отношения, а не в отношенията между управника и неговата страна. При Херодот става въпрос за това нещо, за управника и неговата страна. При Нотаджи става въпрос за лични отношения. И това е за мен голямата, голямата разлика и голямото не херодотовско нещо от тази книга и в нейното представяне в, филма. Би било много по-интересно обаче да се представи същата тази история, да се представи по-херодотовски днес за отношението на един управник с неговата страна. Мен това би ми било интересно. Иначе това, което той е направил лични отношения, това е банално. Значи то не е нещо, което е измислено, така красно и така нататък. Това е абсолютно банално като схема. Значи, това бих казал. Колегата Гочев дава основание да кажа още някакво думи и аз. Се иска, че прекалявам без вашето търпение и време. Тук има една книга, някъде в книжарицата, която се казва «Историята като наука, образование и професии» представлява един запис от семинар, проведен от Департамент История от 2000-та година в къщата на МБО Созопло, в което различни историци имаха участие да кажат какво е история. Професор Александър Фул, който тогава работеше заедно в някакъв смисъл и беше напуснал другите си качества. Беше там на този семинар, имаше заявено участие. В една дискусия се изправи, той беше да еднъж и каза, историята е драма, моя занаят. И казваш някои изречения, които се няма да повтаря. Историята е драма, разбирано като тежки неща, е много хубаво дефиниране. Историята е драма изцяло до ден днешен, а Херодот е баща на съвременната история, защото съвременната история 19 век, това е просвещенска идея и тя е свързана с историята като инструмент за възпитание на, хората, за принадлежност и за идентичност. Така че има различни истории и даже ще кажа още нещо. Има различни историографии, то че различни истории има. Науката нашата, занаята нашия е писаното от историците. И от тази гледна точка, какво пишат историците и дали те са слугинаш на политиката и голямата драма днеска. И как това се променя и как се прави много сложна задача. Господин Гърбидос, който работи в една стая, ми е дал задачата около 20 дни и аз ще се пръсна вече от напрежение, защото ми каза, ти трябва да седнеш да напишеш едно есе. То ще бъде първо 800 страници, след това ще стане 7 и това ще е най-големият ти труд в твой живот. И как ще се казва есето според колегата Гърбидов? За реабилитацията на историята. Той боледува като хуманитар от този проблем. И как ще реабилитирам аз историята, това е абсолютно на ръба на чистата лудост. Може би трябва малко да намаля здравия си разум, за да влезе по-навътре. Защото се появят всички тези неща. Това, което методи подхвърля за 90-те години, за илюзиите, то те първо и то трябва да се разкаже. Дали тези илюзии влизат и в литературата влизат, разбира се. Те са влезли сигурно и в музиката. Аз, например, обичам една песен от 60-те години, която се казва Where is my badge? И няма нищо общо с баджовете. Нали? Ако питат къде ми е самоличността, къде ми е идентичността, те са две момчета тогава, млади. Единият се казва Джош Харисън, другия Ерик Клепт. Те са измислени. Та работа върви непрестанно. При всеки дълбочинно мислещ човек, античният свят според мен ни е дал прекалена дълбочина. И там може да се намират тия неща и да се обясняват по начин, по който Георги ги обяснява. Защото стават универсални тези обяснения. Само, че тази универсалност ни застига обратно. Защото свършва едно друго време. То наистина свършва. Това не е краят на историята. Аз мисля, че Хътингтън е доста основателен в критиката си на края на историята, а самият Фукуяма е направил вечерен визит. Но има друг край.
И той е видим съвсем лесно. Край на това, което е отказ от универсалното. Той ще свърши тук пред очите ни. Близко е. Мисля, аз сигурно ще съм жив. Господа е добър да му оставя на Божия свят, защото съм много любопитен. Това не е неизбежно. Това е свръхреабилитация през античната мисъл. Той затова оттачи се облегна на това нещо. Защото то наистина е много плодотворно. Въобще всеки, който се облегне там, всеки, който вземе там, той 100% печеливш. Всички ограничения са късни. И те са довели до ужаса на 20-ти. А този ужас все повече и повече се разбира. И това не е въпрос на политически идеологии, либерална, консервативна. Опазва Господа. Това е въпрос на живеене на хората. Защото хората искат да си обяснят околния свят. Това видни си го искат, в античното време. А така хубаво обяснено в античния свят. Така хубаво обяснено от Августин Блажени също, нали? Защото то не е само там. Има след това умове и после. А сега е подредено по някакъв неправилен начин. Чисто манипулативен. Това също е съвсем лесно да се разбира. И да го кажа така, както аз го разбирам. Но в български това ма е работата. Мисля да влиза ето в тия дълбочини. Нямат желание колегите. Първо трудно общуват. Второ много се самообичат. И така, мъчителна работа. Тук обаче, гледайте, 25 човека, 20 часа не мога спрем. В никакъв случай не трябва да спрем още два гласа. Тъй като има семинар, на който и ние искаме да дойдем, но... Ще се кара професор Неделчев. Да, на професор Методи ще му простим, че ще тръгне веднага. Но все пак, нека ние преди да свършим днес, да чуем още два, много ми се иска, два различни прочита. Един е на Александър Денков, все пак той и Мария Мелнишка издадоха една книга, която се казва Къщи Пурора, след това написаха нейно продължение, която е по специфичен начин историческа книга. А искам по някакъв начин да принудя, не сме си говорили предварително, че ще има участие, и Гергана Стефанова да каже, архитект, по някои архитекти от част от нашия семинар, а с неговия прочит на една книга, в която архитектурата има своето място, разбира се също. Голямо уважение към постройките и прочие има в тази книга, но все пак, кое е в тази книга ви е привлякло повече? Господин Денко. Безспорно в тази книга има красиво писане. Има ерудиция от Геродот до Киплинг и какво ли още не. Има и ужасяващия страх в смъртта по време на война. Значи той не е против войната, а против страха от войната е това, не е. Има и едно много според мен некоректно представяне на главния герой, английския пациент, който на практика в реалността се умира 50 и някоя година в Виена и така нататък. А той е реален човек, който и малко ме шокира, де, все пак. Истината трябва да се истина, но каква е ролята на политическото писане? Така или иначе има елемент против войната, безспорно. Целият той е ужас, красиво написан, е против войната. Но не се търси причината или вината на някого. Те всички са всъщност и шпиони, или про-германски възпитаници, или колаборационисти, или нещо от този род. Единствено сапьора може би е светлия образ, т.е. автора, защото до някъде се идентифицира автора с сапьора, но и неговата роля не е толкова изявена. В един момент си мисли, да, обезвреждането на мини, това е възстановяването на мира, ама той прави и мостове, по които да минава армията. Понтонните мостове. Значи, и той не издържа като виждане. Не мога. Явно бъркам, като си мисля, че сапьора носи някаква такава мирна позиция. А да не говорим, че и неговата позиция влюбен
една година ми отваря писмата любимата, а след ти кръщава дъщеря си на нейно име. Като за мен е абсолютна дисхармония. Реалността. Въобще, доколко политическото писане го има в тая книга и доколко е издържано. Да, аз ще направя допълнение, подайте микрофона на Гергана. Значи едно от нещата, които пак могат да се направят като някаква спекулация, но има основание, е, че шпионите не са никакви шпиони, а са си крадци. Нали, защото този Караваджо в един момент казва, аз работех, нали, за шпионажи и така, той изпълнява задачи на спецслужбите, но всъщност това е защото дълбоко вътре в него е тази кръв на кралеца, тъй да се каже, кипи. Но това е нещо, което дали това е най-важното, което ще забележим? За мен е много интересна книгата и аз винаги като прочитавам нея, да не разпомня още пет прочитални, които са споменати примерно в нея. Кундера така ми действа, като чета Кундера и после всички книги, които е споменал, или ги прочитам, или ги препрочитам, ако съм ги чела. Първо гледах филма, просто така се текаха обстоятелствата, после четох книгата, обикновено обратното правя. Винаги първо чета книгата, преди да гледам някой филм, но този път така, филмът спечели Оскари. Много наистина цялото изкуство, не само архитектурата, не само литературата, самият герой се казва Караваджо и е разказана историята за картината на Давид и Голиат, в която е младият Караваджо и стария, въпреки че той умира доста млад Караваджо, между другото. Освен това, самият Караваджо, тази отправка, той също е бил един разбойник, освен великолепен живописец, така че не е случайно избора и на името на героя. Но най-много ме впечатли тази красота и тази любов, с която е описана тази рушаща се архитектура, всички тези тромплюи по стените. Просто си представяш една Италия в края на войната, както и във филма Чайс Мусолини също имаше подобни истории. Страшно добър писател, не случайно, просто може би защото е поет. За това така добре описан. Например, Умберто Еко, който много обичам, като чета, не мога да си представя нещата, стълбата в името на розата. Много трудно. А това е човек, който явно има в мисълта си, той ги вижда тези неща. Може би ги е видял, нали, не всичко е измислено естествено. Въпреки че самия той казва, нали, романа не е да тръгнеш едно огледало по улиците. Но много дар слово страхотно, защото ти направо си представяш всичките места и пустинята, и пещерите, и самите сгради. И не случайно е станал и хубав филм, нали, то става обикновено по хубава книга, хубав филм. И в този ред на мисли, ако не сте гледали един филм, който много ме впечатли, Патърсон, аз също много красив, там също героя е поет, някак си намерих общи неща в тази красота и поезия, и думи, и архитектура, и изкуство. Така че съм много доволна, че освен че съм гледала филма, прочетох и самата книга, защото са съвсем различни неща. Единствено съжалявам, че просто не можех да избягам от образа на Жулиет Бинош, тук съм съгласна с колегата. Така дълги години не можех да препочета С Богом на оръжията, защото ми излизаше една лоша екранизация българска и просто не можех да препочета тази книга, защото образите се наслагват и може би хората, читателите са били много по-щастливи преди да има телевизия и кино, да не им налага някой образ, а ти сам да си го изградиш, така че съм много доволна. Всъщност прочетох книгата заради нашия клуб тук читателски. Иначе си мъщия да си кажа, гледала съм филма, сега пък ще прочета нещо друго. Благодаря много за това участие. Значи, действително, много от конкретните описания, какво се случва, когато валия е счупен прозореца или някакви други сцени, са много въздействащи и едно от нещата, които са сила на този език, за читателите, които обичат този език, е това, че много неща са описани и могат да бъдат реално реалистично случили се, но същевременно са и алегории. Например, когато Хана, за да преодолее една дупка в пода, заколава там 20 книги, за да запълни дупката. Това е, може да е буквално, но същевременно е и жертваш книгата, знание някакво такова, в името на живота, нали така? Или да речем, когато се описва на какво са способни германците, за да сложат мини, има едно безумно описание, в което те стигат до там да слагат мини в дърветата. Вътре в самите дървета. И така нататък.
И разбира се, много важно е, че в пианото точно ще се сложи и така нататък. Така че аз също смятам, че тая книга е поразителна. До сега в читателския клуб не сме обсъждали толкова поетична като език книга. Друг е въпросът, че това едни ще ги възхити, а други ще отблъсне. Но тя е поетична, според мен, и с това, че е книга за самотния човек, какъвто всъщност е модерният читател. Преди 30 години се състоява една много важна дискусия за българската хуманитаристика и литературознание с участието на хора, които после са сред създателите на Нов български университет. Сред тях са Богдан Богданов, Ангел Ангелов, Александър Кьосев за видовете четене. И те няма как да не отминат голямата тема за това, че читателя, модерния читател е самотен човек. Затваря се сам с книгата и прочее. Такива са героите, са самотници на тая книга. И всъщност това може би основната съпротива срещу историята. Имаш голяма история, идентификация, ти си част от общност, но модерните хора всъщност, европейски модерните хора, са сами със себе си, обикновено са преди всичко себе си, а не българи, фашисти или еди какви си. Така че има и някакво такова удоволствие, свързано с идентификацията на читателя, с героите, които са самотници. Де да знам. Но още много неща могат да бъдат казани. По едно последно изречение от моите колеги. Много благодаря. Действително, нашата дискусия, която беше изключително интересна за мен, показа това двойствено отношение към книгата. От една страна ирония, лека ирония, към нейната сантименталност, към това, че тя е обзето една банална история до голяма степен. И от друга страна една идентификация с самата история, с някакси с героите, някакво възхищение пред поетичността. Струва, че това е вплетено и той някакси се и каза в своята структура на книгата. Това е постоянното колебание между любовта, което каза и Пламен Дойнов, и историята, което преведено на структурен език означава колебание между метафората и между разказа. Любовта е метафора, тя означава винаги идентификация между един и друг. Любовта се стреми да преодолее разказа, тя така да се каже, преодолява времето, преодолява смъртта. За да бъде вечна, вечната любов е смисъла на любовта, няма друга любов, освен вечната любов. А докато историята е обратното, историята е разказ за смъртта, историята е разказ за различието, историята е разказ за неметафоричността. Така че и това прави от този текст вътрешно разкъсан. Той е разкъсан според мен структурно, поради постоянното напрежение между тези неща. Оттам и тази, която Методи каза много добре, тази особена липса на идентичност, тази по-сложно структурираме идентичност на героите, която е разпръчатосана, ние конструираме, тя идва от това вътрешно напрежение. Разбира се, аз съм за романа, за любовта. Любовта винаги е пренебрегвана, спебране за, както казва Ролан Барт, значи влюбените са винаги глупаци, всички им се смеят, естествено, иронията е естествена към тях, това са едни луди хора, по-хубаво е да си някакъв сериозен човек, да говориш някакви големи неща, нали, например за някакви големи събития, любовта някакси винаги е такава. Аз съм за тази книга и в този смисъл много потребен това, което Васил каза, именно за вливането на свежа кръв в сантимента. Това е много голям успех за мен на романа. Две неща за финал. Това, доста неща се казаха за около идеите в романа. Няма тук да ги преповтарям, а аз ги започнах с историята и любовта. Но пък ми се ще да завърша с това, че да припомня, основното събитие се състоява в края на войната. Войната вече свършва. Трябва да започнем ново. Трябва да започнем така, без оглед на идентичностите. И идва времето да живеем в царството на човеците, които нямат значение точно каква националност са. Тези, за които има значение от това националност, умират. Общо взето, това е една много важна идея в романа, която днес звучи изключително несвоевременно. Съгласен съм. По печален начин несвоевременно. И ще завърша полемично. Има много български белетристи, които се опитват да пишат поетично.
Ако искат да пишат по този начин, да се учат от Майкъл Ондачи. Моля. Последно, вече рамково. Следващия месец е последната ни сбирка от, така се каже, този сезон и след това започваме пролетния семестър, книгите на пролетния семестър, които още не сме окончателно определили. Но за другия месец сме определили. Това е Мигрантите на Зебалът. Един много особен като происход, също като Ондаджи. Роден на едно място, осъществен на друго място или като Куци. Така се каже, т.е. тази учебна година май все такива ги избираме. Роден в ЮАР, живееш в Австралия, Куци, както е Ондаджи. Другия месец е немец, избрал Англия за своя родина. Зебал, само че ние не избираме най-прочутата му книга Аустерлиц, а избираме Емигрантите с идеята, че всъщност темата за емигранта ще я обсъдим във всичките възможни форми, които предлага и самия текст. Те са 4 отделни истории. Остава отворен въпроса за следните две неща. Първо, въпреки че дискусията се е състояла, тя може да бъде гледана във Фейсбук на профила на Центъра за книгата Вовеки Веков, надявам се за напред, докато го има Фейсбук. Сайта на читателския клуб също се слага, но там ги има и текстовете, които ние подготвяме преди обсъждането на една книга. За последните няколко случая текстовете ги пише господин Васил Димитров и те са прекрасни. Препоръчвам ви да погледнете отново какво той е фокусирал. За някои от нещата стана дума, за други не. А по отношение на избора на книги, остава отворена възможността да предлагате книги, не за следващия път, а по принцип ние, които смятате, че са значими и си струват да бъдат обсъдени в нашия клуб. Аз си помислих и мисля си го от известно време, дали не трябва да вкараме в действие така наречения нон-фикшън, не винаги да обсъждаме само романи, художествени книги. Ето, например, когато професор Методиев говори за това, че 20 век е най-ужасният, защото най-много хора са убити, това веднага ме подтикна към мисълта, че в България не сме обсъждали на значимо място, значим форум, никоя читателска общност, по-чуваема, значимата книга, много дискутирана на Запад, на когнитивния психолог Стивън Пинкър, По-добрите ангели на нашата природа, преведена и на български, където пък той е убеден и следва твърдо тезата, че света става все по-малко зло и по-малко насилие в него. Така се каже, че хода на историята е този. Огромна, дебела книга с много факти вътре, данни, графики и така нататък. По-добрите ангели на нашата природа. Може би трябва да е включен в нашия клуб по-нататък, не знам. Благодаря ви за участието днес.